Това е ателието на Ставери в центъра на София и тук ни показва... Какво ни показва Ставери? Това са моите идеи, които се случват ето на така. Ето сега заснеми го. Ето, аз ще гледам тебе сега, виж какво правя тук, молива гледай. Така. Значи то молитва не е хубаво. Да. Ето, аз не гледам в лището. Нямам идея какво да правя. Да. Поглеждам и ето ми идеята дойде, ето я. Ема, удобно ли ти е така, като не е долу на някаква твърда плоскост лище? И ето ме една идея да направя. И от тук тръгвам и си правя нещата. И ето да речем, това се е случило така. Аха, чудесно. Ето чудесно. Това се е случило така. Така. Ето това последното, което сега ще го пробва. Ето го. Пишката на човечеството и ето природа така гледа и колено и това е живота. Живота! Наистина фонтана. Не, това е уникално нещо. И ето е масата. Ела от тук, оттам няма да можеш да снимаш хубаво. Ела от тук. Тази технология, снимаш ли? Да, снимам, не съм прикъсвал. Ето, показвам как се прави това нещо. Така. А, поръсва с нещичко. Аз съм го виждал това, но другите не са го виждали, може би голямата част от хората. Да, случайно ти го правя. Така. Ето. Взимам една клизма и почвам да си отъждествявам идеята. Госпожи и господа, това е принципа на сътворението. Милиарди песъчинки ми подсказват какво да правя и как да действам. Искаш да кажеш, че те те водят. Те ме водят, аз съм техен само. А ти предварително не знаеш какво не, ще излезе. Аз съм техен роб. Аз съм заробен от тая техника от няколко години. Ето гледай какво става. Това колегите го мислят с часове, с дни и не могат да направят толкова откровенни неща. Толкова артистични, художествени. Защото те борават с едно голямо престъпление, така наречената художествена академия, който е ходил там и тя го унищожава. Гледай какво става. Аз не мога повярвам. Е, доколкото знам и ти си ходил в академията. Аз се напуснах на втория месец. Аз напуснах академията на втория месец. Е, гледай, аз не мога повярвам, какво правя. Е, винаги имаш вдъхновение. Това ме радва, че си винаги готов да покажеш, да демонстрираш... Сътворението. Това е принципа на сътворението. Да, вече видяхме. Ясна е картината. Гледай какво става. Ясна е. Да, не се ли опасяваш, че някой може по някакъв начин да се възползва от това? Не може. Господине, това не може да стане никога. Само аз мога да го преподам. Тази технология... Ако ми плати всеки, който може, даже да не е художник, аз ще го направя за един ден, не изчерпаем художник. Само че трябва да ми плати. Да, всяко нещо си има своята стойност. Уникална работа, тази техника. Това е принципа на сътворението. Тие песачинки правят всичко за Бога, за Калинов. А как е Бог Калинов? Добре ли е? Моля? Бог Калинов как е? Добре ли е? Бог, жест, Венус. Бог, жест, Венус. Бога има жест като моя Венус. А Венус значи живот. Божественост. А и аз мозък го носа. И ставам Господ. А Господ значи на гости... На пода, ама само в дена. Господ ден. Ако не си Господен, това моли го правиш, не можеш. Е, така е.
Много се радвам и на твоите начини, по който не. Тълкуваш думите. Не, това най-малкото трябва да се радваш, не си прав. Трябва да се радваш на отъждествяването, реализирането на моите смисловия, на моите мечти, на моята свобода на духа ми. Това е щастието. Много е важно да си смисловен. С мислите да се сложиш, а не с буквите. Който зазнае да чете, аз не знам да чета и да пиша, господине. Затова имам тия качества. Ако знаеш да четеш и да пишеш, почваш да наподобяваш някой от твоите професори и ставаш опитомен, унижен и обезличен. Докато аз съм свободен. Е, не всеки има... Не, чакай да ти кажа, ти представяш ли си, вярваш ли ми, че ти имаш до себе си човек, който не е учил никога нищо, не си е позволил лукса, нито мама, нито тати, нито училището да ме учат. Аз лично влезох и в академията ме караха, аз се напуснах, защото тя ме унижаваше, обезличаваше художествената академия. На втория месец се напуснах. И даде, ама доколкото знам, все пак си завършил... Завършил съм заради вас. Дърворезба. Ме цените, че съм завършил академията. Е. Знаете ли какво значи академия? Да не знаеш къде те е пишката и да си я търсиш. Академия! Академия ме! Ах, Боже! Сега ще ме караш да слагам червени точки на твоите изказвания. Моля? Ще ме караш да слагам червени точки на изказвания за тези. Много са реални, по-детски казани начини, без вулгарност, без никакви... Няма такова нещо. Аз имам това качество да бъде реалност. Добре, добре. Видяхме, страхотно стават нещата и ти продължаваш да твориш. И стана една галактика, която... Това няма как да го изпълнат колегите, няма с какво да го направят. А те мечтаят, това е принципа на сънищата. Това е съновно нещо. А съновен, знаеш какво че е съновен? А? Слушам те. Сънов Венус, сънов живот, сънов Венус, сънов Венус. Венус значи живот. Сънов живот. И когато ползваш съна си в реалност и се коригираш с него, ти откривателства стават. И затова много е важно да си съновен. Да си съновен. Това е мечта на човечеството, което е. Интересната рокля на Реджи, твоята голяма дъщеря. Интересната рокля на Реджи, твоята голямата дъщеря. Виждаме тук. Това е същата рокля, която тя носи от време на време.
Каква мода може да набеваля ли? Представи си едно 200 модела. Мъжки, женски. Сега видях наскоро във връзка с COVID-19 как една наша добре известна моделиерка, нарочно няма да казвам името ѝ, която познавам добре, представи интересни продукти като моден аксесуар във връзка с задължителното носене на маска. И бяха много интересни нещата. Това ми направи впечатление. Това е един Homo sapiens ludens, маските. Тази болест е бизнес. Да. То всичко е бизнес в този свят. Не, лично си да ползва държавата, да я ограбят. Те съобщиха колко милиарди, колко милиарди вече дават за лечението на тази. Колко милиарди говоря. И къде ги харчат тия милиарди? Приблизително една година ще продължи всичко. Някои говорят за 3-4 и повече. Ти разбиваш ли за какво престъпление на човечеството настъпва? И това ме отчаива страшно много да живее, честно ти казвам. Ограничава се. Ти си непримирен дух. Не, това ограничава всичко. Това е глупост човешка. Ще намери своята посока, а всеки си има съдник на този свят. Днес го убиват 100 000 човека от болести различни, а от тази болест убиват 12-13. Представиш си какво престъпление това? Каква наивност на обществото преживява, че се отъждествява с това. Най-голямото престъпление. Да. Важното е да не го хванеш ти и твоите близки, за да можеш да се радваш, да твориш, както и ние с удоволствие да виждаме все нови и новите неща на Ставри Калинов. Аз съм мечта и правя всичко възможно да ми се случи. Съдбата не мога да я предизвикам. Съдбата е действителна, чувствителна на така наречения Бог. Добре, благодаря ти, Ставри. Сега, ако искаш, ще отидем последно в галерията, да направим един бърз обход и така да си кажем още някоя друга приказка. Благодаря.